На парламентарната сцена Сълза и смях главният персонаж Михаил Миков коментира промените в закона за съдебната власт. Излиза, че от около 2300 съдии в България, членовете на Висшия съдебен съвет могат да бъдат избрани от 30. Толкова, колкото са останали и... Освен да се четат законите, трябва и да се спазват правилата в драматургията. А първо правило е да има конфликт. И толкова, колкото се остана. Моля, не се обаждайте от зала. Да, бе, кажете му на Лазаров, че има и правилник и там има право на реплика. Той не знае още трети мандат. Това правило отдавна е спазено, Ненчо. На конфликта между Миков и Лазаров сме свидетели от край време. Скривайте, господин Миков. Днес съм постоянно тук. Сест. Още миналата година враждата беше разпалена от невидното суфлиране на Димитър Лазаров. Лазаров, ти па точно да ми суфлираш. Точно ти бе, батко. Ама точно ти бе, къси бе. Тогава си е за тогава, Маринко. Само че сега, веднага след включването на Лазаров, и конфликтът умря и Миков се изгуби в сюжетната линия. Има абсурдни записи вътре от типа, че информацията, която е свързана с... Айде бе! Сега точно ще ви го прочета, да видите за какво чудо става въпрос. Е, айде де! Не, майде, ще чакате. Ама ние чакаме от 30-тина години, бе! Има достатъчно време. Още. Има време, разбира се, да. Господин председател. Въпреки, че той е за изказване предвиден, в принцип. И би за изказване, ама и за четене. Ех, Малинко, мечтая си за театрална постановка, в която всеки ще си знае репликите и няма да се налага да го чакаме да си помага с текста. Ще чакаш, Ненчо. За сега имаме пиеса, в която никой не си знае ролята, но пък всички искат да са в главната. Лазаров, ти па точно да ми суфлираш. Точно ти бе, батко. Ама точно ти бе. Точно ти ли, Малинко, точно ти, не ти ли, а точно ти, като театрален режисьор и актьор, как би оценил работата на колегите от парламентарното театро? Казахте ме, битак, ама според мен и за битак не стават.